Мебелите ни са изработени от мебелна фирма Копанарски. Здравейте, заповядайте да разгледате нашето ново пилатес студио. Мебелите ни са изработени от мебелна фирма Копанарски. Познавам методи мебели Копанарски, може би повече от 10 години и през това време съм разчитала винаги на тях за реализирането на мебелите във всички проекти, които сме осъществявали. Работих с дизайнер за изготвянето на проекта, впоследствие малко го модифицирахме и това е крайният резултат. Бизнес проекти, този ми е първия, жилища не знам колко, всичките с мебели Копанарски. Любима ми е рецепцията, харесвам си закачалките в съблекалните, харесват ми мебелните решетки върху климатиците, всичко ми харесва. В началото ме привлече отговорността и коректността, с която подходиха, впоследствие безупречното изпълнение на мебелите и вече след толкова много години смятам, че сме приятели, разчитам на тях и по приятелска линия. За мен беше важно сроковете за изпълнение на поръчката да бъдат спазени и мебели Копанарски не ме разочароваха и в това отношение.